А това, че не започнаха разговорите с Северна Македония, как го оценявате? Те имат много неща да поправят още. Македонци? Да, и нека не ме разберете грешно, но докато се спори Гоце Делчев българин ли е, македонец ли е, докато това дребнотемие на едни герои, които действително са се били и за България, и за Македония, за родния край. И най-хубавите ни песни са свързани с тях, докато това е темата. И непрекъснато опозицията ще ме подпитват какво прави комисията, какво правят еди какво си. Нека да озреят. Не ме разбирайте грешно. Не се ли опасявате, че такова забавяне може да даде тласък на антиевропейските сили в Република Северна Македония? На нас ни трябва време да си подпишем и да си довършим работата на комисията. При едни преговори това вече влизаме в друга хипотеза. След това ще кажат България ни спря или България ни пречи. Аз това не мога да допусна. България направи всичко и те се изстреляха в небето. Сега те трябва да направят компромиса по комисията. И антибългарската риторика. Аз говоря за антиевропейските сили. Не, аз говоря за антибългарската. За мен е по-важна антибългарска. Който иска да бъде в Европа, вие виждате, аз как дипломатично говоря за Турция, за Гърция, за Кипър. Аз също имам речник. Това е много обидно да говоря. Да говориш за госпожа Нинова, с цялото си уважение. За портфели, отворени, пари, корупция, лети там, страшна работа.